Добър ден! Добър ден! Ето, заповядайте! Идват и хубави мотори при те, не само скапани, а? Красота! Какъв е този мотор? Разкажи ни малко! R65, 81 година. Кой го е правил? Те го оправяха, аз го взех малко съсипан и го преправяхме тук. Кастомизирахте го? 2 години. Той участва в кастомизацията. Аха! Главният виновник. Да го подкараме въобще, защото беше много зле. Карбураторите бяха зле, имаше проблем с резервуара, с двигателя, не палеше както трябва. Много работа свършиха. Много. Ама вече е втора година, че го карам. 2 години го правихме. Безаварийно. Много е красив. Него го боядисахме, че ще ходим на едно изложение. Къде? Кюстендил. Какво е това изложение? Само се тия мотори. Кафе рейсъри, къста мотори правени и събота ще е готино. Ще има много такива мотори. Супер! Това сега ще го пусна в канала да гледат хората, се кефат. Много е красив. Супер, супер, ево.